Така, здравейте, да ви покажа какво е времето навън. Пълна тъмнина. Тук там светят лампи. Нема слънце, нема никой. Тъмнина бе, пустош, я да ви. Ще отворим прозорец, защото вече и аз не вярвам какво се случва. Даже нищо не виждам. Толкова е тъмно, че човек да ти бръкне с пръст в окото, няма го разбереш. Така. Затваряме тук прозорците. И така. Няма. Слънце никакво. Луна и той луна няма. Нищо няма. Я да видим какво се случва тук. Тук при инверторите показва, че има слънце 77-78 волта. Я да видим на другия. То дава по 85 волта. Майко. Така. Много странно. Бе. Да, волтове, то е тъмно. Нема. Тия волтове откъде идва тая енергия? Бе? От земното ядро ли идва? Ето сега. Вижте ги идвата. Явно идва оттам. Не си обяснявам ефекта. Или слънцето, понеже е под земята и то излъчва между... Там отиват май нещата. Апокалипсис идва. Апокалипсис. Казали са го евреите. Така. Енергия има и посред нощ. Но там отиват нещата. Не виждам друго обяснение как може да се случи, защото много хора не го вярват. Ама ето, гробът дава енергия и посред нощ. Некви 70. И тук дава. Я да премеря аз, понеже ги имам тук на слънчевите. Я да чукна и сората да видя как. Той е в колата, няма стане. Добре. Но ги навържа последователно тия двата стринга. Ще изкарам на един инвертор поне 0, не знам си колко от нощната енергия, която не знам от какво се случва. От луната ли идва тая енергия? Откъде идва? Почвам да се зачутвам. Това никога до сега не се е случвало при мене. Ето вижте. Чата се нулира. Тук. Тук не се нулира, защото тук сложих един панел, който малко ми обърква стринга и така. Това е положението.